Днес, когато се разхождате из Хонг-Конг, едва ли може да си представите, че само преди няколко десетилетия тук се е намирал едно от най-страшните места в света – Коулун Сити. Това място са го наричали по различни начини през годините. Град крепост, мравуняк, град на зимата, всяко име отразява напълно същността му. И така през 90-та година в Коулун Сити живеят над 50 000 жители. Състои се от 400 сгради, десетки фабрики и всичко се намира на 126 на 213 метра. В този видеоклип ще научите неща, които преди това сте ги смятали за невъзможни. Приятно гледане, приятели! Коулун Сити придобива световна слава едва през втората половина на миналия век, но историята на това място започва няколко века по-рано. Китайският император нарежда изграждането на форпост. Той е искал да контролира търговията и дейността на солните мини. През 1668 година територията постоянно се е пазила от 30 войници, които се защитавали от морските разбойници. През 1842 година, по време на управлението на император Цин Даоган, остров Хонг-Конг попада под контрола на Великобритания. В тази връзка Цин смята необходимо да укрепи борда, за да ограничи разпространението на британското влияние. Конвенцията от 1898 година за разширяване на територията на Хонг-Конг предвижда прехвърляне на допълнителни територии от Хонг-Конг към Великобритания, но градът крепост, чието население тогава е съставлявало 700 души, не е приело споразумението. Той е станал анклав на китайците. Било им е разрешено да живеят в крепостта и площта по това време е била 26 000 квадратни метра, което е малко по-малко от червеният площад в Москва. Китайският анклав е създал много неприятности на Британската империя и те са решили да нападнат градът крепост. Обаче кралят, включително и по-голямата част от китайската войска, успяват да избягат, като по това време крепостта е била напълно контролирана от британците и губи своето политическо и финансово значение. В началото на 20 век властите на Хонг-Конг издават указ за разрушаването и на населението се осигуряват нови жилища. До 1940 година остават само сградите на Йемен. Това е резиденция на чиновници, училище и една къща. Населението на Коулун значително се е увеличило след японската окупация на Хонг-Конг по времето на Втората световна война. След това японците са съборили градската стена. След края на военните действия Китай отново се е настанила в града, след което бежанците от континенталната част на Китай отново са започнали да се настаняват в Коулун. Първо стотици, а след това хиляди, които са се възползвали от статута на Коулун, за да започнат нов живот. Формално все още Китай, но всъщност същият Хонг-Конг. Възползвайки се от всичките му предимства, те са били напълно независими тогава. Британците не са се намесвали в градския живот. Негативната страна е, че Коулун се е превърнал в убежище за наркомани, проститутки и опасни гангстерски групировки. Градът е бил разделен между няколко триади. Един от най-известните групировки е Сун Йон, който в превод означава възраждане, щастие, а също и групировката 14К. През 1960 година цялата престъпност в Хонг-Конг се е контролирала изключително от бандитите от града Коулун. Първоначално територията на града е застроена с къщи, но в средата на миналият век са се появили по-високи сгради. Строили са без никакви стандарти и правила. Строителите не са се придържали към стандартите за безопасност. Градът постепенно е започнал да расте като мравуняк, придобивайки нови разширения. По-късно е било въведено ограничение. Максимална височина на сградите – 14 етажа. Поради плътността на сградите, вътре в апартаментите хората практически не са поемали въздух. Страдали са от кислороден глад, поради което жителите на града вместо прозорци са поставили решетки. Средната площ на апартаментите е била от 18 до 20 квадратни метра. По-голямата част от населението на Коулун са били нормални граждани, спазващи закона. За съжаление, по някакъв начин е трябвало да оцеляват. Постепенно са били създавани инициативни групи, които са се опитвали да подобрят живота на живущите и като цяло всички сфери, засягащи техният живот. Основният проблем на Коулун е липсата на пространство. През 1987 година жителите са достигнали 33 000. През 1992 година населението се е увеличило почти двойно. Също Коулун е имал още един много сериозен проблем – липсата на вода, тъй като първоначално е нямало пълноценно водоснабдяване. До 1963 година жителите са получавали прясна питейна
питейна вода само от кладенец. В същото време триадите са контролирали цялото водоснабдяване. Само през 60-те години на миналия век ситуацията е започнала да се променя малко по малко под влиянието на инициативни групи и обществени организации. През 1987 година в града е имало 8 помпени станции, които са осигурявали прясна вода на жителите. Само най-предприемчивите хора са успявали да свържат личното си водоснабдяване. Помпите са се включвали няколко пъти на ден, така че консумацията на вода е била силно ограничена. Качеството на водата е била много ниска. Системите за филтрация не са работили. Ситуацията се осложнила и от факта, че много фабрики са замърсявали атмосферата. През 70-те години на миналия век властите на Хонг-Конг най-накрая са решили, че не могат да издържат това повече. И след като са получили одобрение от правителството, са извършили грандиозна серия от полицейски операции. В периода от 73 до 74 година са извършени повече от 2500 арести и са намерени почти 2 тона различни видове наркотици. Няколко стотин тайни агенти са били вкарани в триадите. Всичко е приключило с изчистването на Коулун от престъпните организации. С течение на времето районът се е превърнал в доста спокоен от гледна точка на криминалната обстановка, но отново е липсвал държавен контрол на територията на Коулун. Никой не е трябвало да плаща данъци. Заради това е имало много мини фабрики в града. Повече от тях са били с персонал от един човек, т.е. собственикът е изпълнявал функциите на работник, счетоводител и продавач на стоката. Хората са работили между 13 и 15 часа в антихигиени условия. Фабриките са произвеждали всякакъв вид стока, от декоративни фигури до обувки и мебели. Всъщност това е било град в града. Той е можел да съществува почти напълно автономно. Също много лекари са работили в града. Само частните стоматологически офиси са били над 100. Всичките са предоставили услуги без лицензи, докато лекарите са имали медицинско образование и диплома. Освен зъболекарите, лекарите от почти всички специализации са предоставили своите услуги тук. Цените са били достъпни за по-голямата част от жителите на града. В самият Хонг-Конг медицинските услуги са стрували в пъти по-скъпо, така че е нямало недостиг на клиенти. В Коулун практически е нямало улици, а само тесни проходи. Който попадне тук веднага е губил ориентация. С течение на времето са се появили мрежа от проходи по целият град. Единствените свободни места са били на покривите и именно заради това жителите са превърнали покривите си в зона за отдих. Децата са си играли свободно и те буквално са израснали на тези покриви, а родителите са разговаряли и са дишали чист въздух. Самолетите са прилитали точно над покрива на височина от 150 метра, които кацали на летището Кай Так, който е съвсем близко до Коулун. Както ви споделих по-рано, етажите са били ограничени до 14. Почти единственото изискване на администрацията на Хонг-Конг, което жителите на града са спазвали. През 1987 година властите на Хонг-Конг са обявили плановете си за разрушаване на ограденият град. Изгонването на хората е било много трудно. През март 1993 година са започнали да рушат, а през следващата година е открит градският парк Коулун Сити Парк. Населението е било компенсирано за цената на своите жилища. За тях са били отпуснати около 3 милиарда хонконгски долара. Средно на човек е било платено от 50 до 70 хиляди долара. Но тази сума не е била достатъчна за закупуване на прилично жилище. Градът отдавна е изчезнал, но историята за него е увековечена в откровената книга Градът на мрака – Живот в Коулун. Неговите автори са професионални фотографи, които са прекарали повече от 5 години в изучаване на ограденият град, пропити с проблемите и мислите на жителите. Светът непрекъснато се променя и за щастие такива места изчезват. В памет на зловещите средновековни условия на живот в парка са запазени някои артефакти от сградата Йемен и останки от Южната порта. Коулун е бил единствен организъм, който е можел да съществува без намеса от външния свят. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!